Хималайски банан. Виждате го. Сега. Лавровишня. Маслини. Малки тахикарпуси. Юко или фолия. Перфектно се справя зимата. Цисус. Някакъв. Лавовишна. Стоп. Не лавовишна, а дафинов лист. Сори. Рязан скоро. Над него имаме смокини. С плод. Виждам един фикус. Довиждам една камелия. Това е юка елефант. Хоста. Питоспорум тобира. Футиния. Мерет робин. Още една. Фолия. Тук виждаме един елефант. Тук. Така. Трахикарпусчетата. Пред тях Пенсетте Морели. Долу папай. Папай. Карик папай. За да ви стане ясно за какъв размер говорим, ще го снимам отблизо. Виждате, опа, ръката ми. Как няма никакви шансове да хване това чудо. Огромно. Не е педа, много над педа. Така, разкошни цветове има в сърцевината обикновено. Вижте тук този прекрасен червен цвят. И лесните дръжки. Уникални. Уникални. Убийствен цвят. Ето ги. Виждате го. Тук е една голяма папая. Кокос.
просто разкошен цвят. Тук виждаме още един банан. Голдфингер. Долу. Мисленки. Дебелината. Доста сериозна. Стане ясно. Значи трудно се обхваща е тук. Съдържа. Значи, пред сметка, при моята височина, това ми е на очите. Изправям ръка нагоре. Ето ръката. Ето го. За да го достигна, е нужно да се вдигна на пръсти и двете ръце. Ето. Централното листо е заедяно. Просто какво повече да искам. Така, тук има един Ахунто Феникс Александрае. Добре се развивам. Така, долу ми един цикъс револута. Ето го. Това лято изкара доста издънчици. Нови листенца. Гледам долу издънки, те са от някаква юг. Мисля, че на времето имах някаква юг, а сега решил да върви. Така. Да, точно от юка. Виждам много по-късно. Виждам стъблото, няма да показвам за какво дали не става въпрос. Просто е излишно, но все пак оставя тук камерата. Опа. Но се вижда нещо. Съм го мерил. Другото ще бъде там. Така. Листа вари. Просто не може да се... Ето го. Ето едно копие. Едно копие тук. Това е копие. Тук края му. Копие. Тук имам второ копие. Едно се е извадено. И едно... Това мисля, че са 4 лими, значи той изкара 8, това са 12 листа. Така, 12 листа е извадил тази година този красавец. Виждате едното листо. За какъв размер аз просто трябва да отида много далече, за да го хвана. Огромно нещо. В момента съм на 1,50 м от него. Не мога да ви опиша за какво става дума. Само ще ви покажа, ето например това. Ето това листо. И не по-малко от 150 см. Това го гарантирам. Ще ви отрежа по-късно и ще премеря едно листо. Така. Друго... А, новата градинка съм снимал тук. Тук малко разхвърлено. Чували с пръс. Пау-пау. Асенина трилоба. Разни цъфтящи. Айде да ги снимем и тях. Така. Лимонен кипарис е мъдър тук някакъв. А това до него е лъжлив кипарис. Виждате черемоята колко е пораснал от лятото. От пролетен предвид. За сравнение ще оставя една бутилка колко е тук. Значи семеначе от пролета. Ето е бутилката колко е. Една черемоя прираст за едно лято. Това е.
Въпреки че Пълпъл асиметри лоба от нейното семейство, семейството Анона просто расте много по-бавно. Бугенвилията също цъфти набързо да покажа. Есенен цъфтеж. Почти мина. Тук един канарец. Разкошен канарец. Е, няма такъв. Е, няма такъв канарец просто. Ето го. Този Маурели също ради прекрасно листо. И новата гринка за снощи си я направих. Ето, искам да я снимам. Тук съм покрил някакви системи за звучаване. Ето новата гринка. На мен лично ми хареса дълго са залите. Три вида зали. Ето. Донесе мъдри голямо масивно дърво. Голямо наистина. Много голямо. Огромно. За нашите ширини. Отзад вечно зелена растителност. Лавровишни. Кътчето ми с кактовчета. Това да ви се похваля. Е питая. Това е питая. Това е питая. Това също е питая отгоре. Опунци разни, цъфтящи, манилари, маслини, по оградата, лавровишни, разбира се. Червените саморастъци. Бутилковите пълни с желязо обляти. Така, клип на ръката на Буда. Цитрус медика. Малко котен си играе там, величината. И отиваме към задната пълни. Некви. Некви палми. И тук е някакъв банан. Игия. Готен. Добър. Така. Тук други банани. Авокадо. Като още не се оправя от едната зима. Тамарило. А, рози. Те преди розите, тук е трахикарпа също има. И това е тамарело. Или това вече е съседния двор, това не е моят двор. Но съм до тук. И смятам да приключвам. Това е новата част. Абе, нищо не е довършено още. Но това е, разсъди тук, чакай. Ще забравя тук някакви разсъди. А, това е за компост, тук се прави компост. Разсъпваме. Да, разсъпваме. Разкултират по-големите екземпляри. Има вашингтони. Трихикарпуси, ханеропси, канарски, такива хера, всичко като падне тук, не знам какво наричам. Това са листа. Това е точно за тук. Тук държи китки. Грозде, всичко. Окей.